Как да не обичам София? Аз съм родена в този град. Родена съм на една много красива улица, Шейново. И споменът ми, миризмите, сутрините са свързани с празна улица. Имаше само две коли, едната беше на шивача отсреща. Всички много му завиждаха. А другата беше на дядо, имахме трабанче. Шейново водеше до докторската градина, където наистина миризмата беше много особена, много свежа. Особено зимните сутрини, когато баба ми ме водеше на детска градина, прекосявахме библиотеката и там имаше кукичета, подрязани рози. Имаше много сняг, в който правех човечета и снега беше чист, много чист. После улицата на детската градина беше Янко Забунов, точно до операта, и старата къща, в която беше моята детска градина, беше най-красивата къща, която някъде съм виждала. И до момента, и дори в най-големите европейски градове, когато пътувам, не мога да сравня уюта от паветата, уличката, двора и миризмата на много вкусни манджи, които ни готвеха. Друго много хубаво беше казвам, защото и сега ги има, но в комбинация с чистите улици някак си беше по-свежо и по-кристална беше и миризмата и гледката. Всяка сутрин минаваха едни оранжеви коли с големи четки, които миеха улиците и оставяха така едни реки и сутрин рано, пак сутрините като излезеш и миризмата беше друга. Все едно е валял дъжд. Променило се е нашествието и инвазията от чуждоземци. Има хора, които не приличат на този град. Не, че дискриминирам придошлите от различните краища на страната, но някак си има хора, които не изглеждат така, че да я обичат. Изглеждат различно, държат се грубо, говорят просташки и някак си не приличат на тези улици.